емоционалната травма в случая ще е много по-тежка. Как създаваме насилници? Какви семейства отглеждат насилници? Този човек е син, баща, съпруг. Какво му липсва? Вижте, насилието е масово. Ние го виждаме на пътищата, виждаме го в училище, виждаме го в какви ли не ситуации. Даже виждате, че и на плажа има насилници, които се наричат спасители. Та в тази посока аз мога да споделя това, което ми каза един пациент наскоро. Той ми каза масово в България. Животът живее хората по не най-добрия начин, а не те него. Хората имат хронично усещане за безпомощност и несправедливост. И от тук не могат да разчитат на държавата и всички нейни структури, създадени за да пазят човечността, личността и обществените интереси. Тази форма, вчера си позволих да я нарека публично, прилича в медицината, има един израз, който обикновено води до фатален изход. Нарича се полиорганова недостатъчност. Ако обществото и държавата са едно тяло. А това изисква системна промяна, защото друг пациент ми каза, не системата ни е в криза. Системата, кризата е системата ни. Ние сме от криза в криза, те са многопластови и тези, които са призвани и ресурсно, и като отговорности, и като компетенции, да решават тия проблеми, всъщност наслагват още нерешими, без тотална трансформация. Не просто козметични операции. Трансформация, в това число кадрова на много места. Ние самите обаче, всеки един от нас, възпитаваме ли децата си в толерантно отношение към другите? Децата, или агресията, която ни залива от всякъде, е по-силна и побеждава? Децата учат от наблюдения, а не от съвети. Те виждат насилието по телевизията. Гледат го на улицата, докато шофира бащата. Да, агресията навсякъде. Тоест, те попиват това несъзнателно, имитират го. Когато има безнаказаност, няма въздържане, то се превръща в оперативна норма и става всъщност начин на справяне, в кавички. Хората са в постоянна самозащита. Разцепено им е съзнанието. И вместо да се обединяваме, да решаваме големи въпроси за държавата, за нейното развитие, за благосъстоянието, ние се борим един с друг, водим битки и се избиваме. Вижте какво е състоянието в една друга сфера, пътно-транспортните произшествия, която от десетилетия не решаваме и сме пак в челния списък, в челна позиция в Европа. Имаме големи проблеми и с насилието към децата в семейството. Вчера поводът беше различен, но много деца са били жертви преди да станат насилници.